Експертите прогнозират, че финансовите трусове могат да бъдат временно явление, но би могло да доведат и до дълбока криза и до рецесия. Как да се справим с кризата? Ето няколко съвета от сайта FinCity. Не планирайте разходи, които да бъдат покрити с коледен бонус или премия. Ако очакванията за криза се превърнат в истинска криза, допълнителен бонус към заплатата може и да не получите. Ако очаквате приходи от продажба на имот или наем, бъдете много консервативни и планирайте песимистично. Изплащайте приоритетно заемите с най-високи лихви, като кредитни карти, и ако се наложи, вземете дългосрочен потребителски кредит от банка. За големи задължения може да се наложи и консолидиране с ипотечен кредит с цел намаляване на месечните вноски. Консултирайте се с опитни и компетентни хора. Забравете за почивките, за които плащате изцяло с кредитна карта. Сменяйте работата си внимателно, защото в много компании съкращенията стават на принципа "последните си заминават първи". Ако живеете или работите в имот под наем, сега е моментът да се пазарите с наемодателя за задържане на стария наем. Повишаването на разходите за отопление и стагнацията на имотния пазар са достатъчни причини за това. Парите в брой само като депозит или в спестовен влог и никога в разплащателна сметка, където инфлацията ги изяжда всеки ден. Премислете десетократно всякакви идеи за нов бизнес.